Здравейте, драги ми топ токари! Няма какво да ви бавя, директно от вратата за краката, както се казва. Днешният ми гост обича да се заиграва. Той може да рапира, да води, да играе. Той знае как да съчетава музиката и забавлението. Спецът на рапа Ивайло Иванов. Играта. Спецът на рапа звучи добре. Здрасти! Благодаря! Честито! Момче! Добре! Така ли, момче ли имаш? Вътре в себе си всеки... Впрочем, ако имах момиче вътре в себе си, нямаше да е много добре. Ама не, да не чакаш детенце. Надявам се, дай Боже, но това да не го говорим, защото ще е хубаво, ако се случи тогава да го обявим като новина. Дай Боже. Еми, да, аз за това питам да не се е случило и да го обявиме тука. Не, ама тези аплодисменти мога ги използваме и за тогава. Вече го имаме. Записано ли е? Да. Добре. Как си игра? Какво става? Различно. Едно и също. Различно едно и също. Напоследък се явявам като майстор на колата. Майстор на колата, да. Ще ставаш автомонтьор с две думи. Автомонтьор. С златни ръце ли ще бъдеш или един обикновен автомонтьор? Златна ти уста. Защото нали, това е много важно да се знае дали ще си с златни ръце, да. За да можеш да ремонтираш всичко, но не само по колата, но и нали, знаеш, чувал си... За златните ръце за не знам. За този хит. Една от мечтите на жените, нали, колкото и да изгорбяваме, ще започваме така, гинеколог с Паркинсон. Да няма да нямам такива златни ръце. Ами защо? Еми, не знам. Според мен е. От гинеколог до майстор има някаква разлика. Аз имам вече честта да познавам и жена си Марианка. Според мен тя няма да ти се разсърди. Какво? Нали? Ами да, всяка една жена обича да... Така, тя е доволна и така. Без никакво значение. Трепни. Тя добре. Всяка една жена обича, нали, всичко, каквото може. Дете си вика, нали. Чувал съм от тебе много разкази за жени. Би трябвало да имаш доста богат опит. Трябва да изслушам и теб тогава. А, сега от мене. Еми да, вътре в къщата говорихме. То там даже Йоана спореше с тебе, защо жената, нали, трябва да бъде уважавана и в общи линии уважавана в другият начин. Да, защото сме джентълмени игра. Да, да. Което просто няма как. По дефиниция означава наистина. Род с, как беше, с богата кръв или нещо такова, но е факт. Синя, сигурно. Като ризът. Знаеш какво не съм те питал аз? В къщата наистина прекарахме един месец почти. Без да. Малко. Има, няма някакви без дни. Малко ти реално си пак един всъщност от последните участници, които издържаха в тази игра. Да. Чувствам се... Ти както казваше... Играта на играта. Играта на играта. Супер и е, това ми е много интересно. Това прякор... Ти май ми беше казвал, обаче зрителите не са чули, защото не го излъчиха това нещо. А, излъчили се го бая пъти и даже вече ми е писнал да го казвам. И не кай да го казвам, може да си. Мога да разробят в интернет, има достатъчно. За прякор ли? Да, прякор има много нещата си. За прякор има много. Добре. Да, тема е... Та тема е обсъждана. Няма да те питам, но ще фанеме така темата пък за къщата в този случай. Да. Говорихме си допреди малко зад кадър. Как няма да я фанеме? Зад кадър, така си говорихме и ми е много интересно. Харесваш ли на Николас спортните гащи? Струват ми се много аеродинамични. В избраната тематична поза за него явно му достават и удоволствие. Но аз лично не бих ги носил. Аз предпочитам широки... огромни боксерки, които да се така влачат по мен и да има възможност да се лашка там всичко, което е. Не да се прибира, разбираш ли? Горе-долу го фащам. Ето, по същият начин, да. Да. Не го хващам, защото един мъдър човек е казал на 30 см от микрофона задължително. Да, да. Добре, ами ние така си говорихме и пак честваш назад каза. Моите гащи също са широки. Аеродинамични. Че сте си били така и... почти интимни, както каза с Николас. Ма то, ако аз съм бил интимен, значи и ти си бил интимен, значи и доста хора сме били. Което но... какво ще рече? Ще рече, че може би намерихме общи приказки и простоти, в които да се забавляваме. Това ще рече. И даже наистина това беше единият от моментите, в които наистина мога да прекараш времето малко по-забързано в къщата. Да си говорите умни простоти.
Да, и също така каза, че вече си видял и не задната страна. Не, давай, довърши го. Свърши там. Какво беше? Обратната страна ли? Как беше? Ти го каза. Обратната страна на нещата може само Николас да ти каже как. Ти каза, че вече си я видял и си през видял... неговите призми, пречупани и през тези. И си видял как си опъва хубаво спортните гащи. Ми да, отгоре, така показва как ние са еластични. Всъщност ти с мен си бил най-много интимен, защото спахме в едно легло. Аз даже си чух кой не спа с тебе в това легло. Даже мисля, че трябваше да сложат един червен фенер пред стаята. И някой да раздава билети. Добре, хареса ли ти? Дали ми хареса? Да. Със сигурност бих повторил това изживяване, да. Еми ето, значи добре съм се справил. Даже се чуваш, това не ме изненада с едно легло сега тук. Един надуваем матрак да бях сложил тук, да вече, си легнем да. И... Добре. Това имаше едно такова предаване, между другото, надуваем в спалнята. Не. Ама кажи ми за надуваемия матрак. Проба го и ти да спиш на него, нали? Да, и е много неудобен, наистина. Обаче това легло, на което ти беше... Значи, когато сменяхме стаите, си спомням, че Крис беше в другата стая точно до вратата. И аз като тръгна да спя там на това легло, Крис много сериозно дойде и ми каза: само да ти кажа, тук пружините, викам, много скърцат. Това не е за тебе. Да. Ето тук цялото, викаме, боли. Цялото. Не е хубаво изобщо. И духа, викам. И духа. Ама то наистина беше така. И аз затова викам, добре, няма да спя там, но докато кога няма да спя, Виктория вече беше седнала на другото в дъното. Така че останах и проверих. И наистина. И аз всъщност, че наистина не съм те изобъл, нали? Да. Огледах се добре. Да, аз така. Тия матраци не знам откъде ги бяха взели, но според мен беше от някъде, където... Аз мисля, че те са взети от отдавна просто. Да, от някъде, където вече не са били нужни. Да. Това исках да кажа. Нужници, които ние използваме. Да, защото много неприятно беше, както и да е. Дай да минем сега по някакви фазички така интересни, които, да речем, музиката. Ти си изпълнител, рап изпълнител. Имаме една идея. Те хората не знаят, това също не се изучи, никой не го знае. Знаеш, че никой не го знае, сега е момента да го кажем. Да, имахме идея вътре в къща. Имахме идея вътре в къща с Сандев и играта да направим всъщност една песен, която беше от да не споделяме едно мое текста, събуждане. Ще ни откраднат текста. Да, от едно мое събуждане всъщност беше цялата работа, защото ме събудихте с Сандев. Да. И аз се изнервих и ви казах там нещо, което стана на цяла песен. Да, той каза нещо и аз почнах да го повтарям с някакъв такъв леко бит, с леко почукване. И Сандев и той се включи, а той беше вече събуден, видимо. Защото вие почнахте да пеете, освен че нещо ме събудихте там. Защото почнахме да го пеем това нещо и стана доста забавно, но така си остана в архивите. И това е яко. Ами аз мисля, че трябва да го направим това. Еми като дойде Сандев, така за забава. Като дойде Сандев тук, директно му постави въпроса защо. Да. Защото той беше... Той беше вече Сандев, но ще го направя на следващото ни виждане със сигурност, да. Ами, пита ли го тогава, като беше тук? Защо? Не. И как може? Ами, защото за мене се сещаше за него, не? Ами, защото аз се сещам, защото ти е почна тази работа и аз затова се сещам от теб. Ама, нали идеята беше да се съберем и той каза, че даже при него ще отидем. Аз това ще го питам задължително да го направим това. Ми да, ще е готвен, ще забравя. Ти сега, какво мислиш в момента за рапа в България? Какво мисля? Да. Доста разнообразен. Какво мислиш, че се случва? Правилно ли е то? Не е ли правилно? О, минаха годините. Има ли всичките стилове, които има по света или нещо липсва? Трябва ли да се добави? О, аз не съм инженер. Ами не, ти напротив. Ти си, със сигурност мога само ти си да рапър, кажа. Ти си рапър, който се занимава с тази музика в България. Може би... че не се занимавам. Работя го вече. Да. Занимавах се преди години. В общи линии, като почна... И вече и професия от немалко време. От това нещо съм се издържал и от това нещо съм живял. Така бих го казал. В годините, в които мене адски много ме касаеше как се развива рапа, до годините, в които вече всичко стана толкова динамично, че няма нещо, което ние да нямаме тук в нашата рап култура. Имахме въпрос, пак ще обърна към къщата. Не знам защо винаги сещам за къща, до когато съм при Крис. Това е ненормална работа. Защото сигурно аз съм някакъв символ на къща, което е, това е хубаво. Да. Ти си домоуправител, нали така беше? Слушай сега.
Бяхме в въпросителна на къщата. Ако помниш, има ли кое е по-мръсният текст или нещо, кое бяха се поставили чалгата също? Да, да, имахме такава игра. Което е много объркващо, чисто и просто, защото аз и знам в хип-хопа, че имаме адски умни и кадърни момчета и момичета, което е якото, защото има и много момичета, които правят всичко. Просто хип-хопа не е толкова широко разпространим, колкото примерно чалга индустрията, която фигурира от години благодарение на този инженер Митко Пайнера и хилядите други последователи, които го слушат и се забавляват и така нататък. А ти знаеш ли игра, между другото, извинявам се само, че те прекъсвам, ти ще го продължи, защото това е свързано с цялата тази работа. Знаеш ли, поне моите наблюдения са такива, даже преди малко си говорих и с таксиметровия шофьор, който ме докарва. Прекъсна ме да ми кажа, че си говорил с таксиметровия шофьор. Това е уникално. Не. Не трябва да прекъсваш гостите. Не, исках да ти кажа друго. Исках да ти кажа, че всъщност дори той и всеки на който съм се качвал в колата му, слуша рап в колата си. И реално тази чалга се слуша само в дискотеката. Аз и в домашни условия не съм видял никой да си пусне по телевизията. Примерно чалга. Пуска се YouTube и си пуска там чалга евентуално, ако не е винаги или примерно на City или на The Voice или някакви такива, което няма нищо общо рано с поп. Аз мисля, че светът е толкова голям, че има място за абсолютно всички под слънцето и който е добър си намери феновете, си намери, както се казва, неговата тълпа от хора, които да го следват. Това едно време си оговорихме и с Пенс. Мога вика да сложа вика един плакат и да го видят вика всички тия хора, които вика ме познават, отколкото вика да пусна един ивент и вътре да го да дадат интересът или going 15 000 човека и да отидат примерно 100 човека. Нали? Това е важното най-накрая. Да. Когато отидеш до заведението, да бъде пълно и да са доволни хората, да е доволна, разбира се, и управата на заведението, и шефът на заведението и така нататък. За мен това е нещо важно, защото аз го гледам от през годините вече по-професионална гледна точка. В днешно време хип-хопа е адски развит. Има адски много талантливи хора. Пак ще го повторя това нещо, защото е така. И има и хора, които, разбира се, са просто тук заради модата. И хората, които са заради модата, само единствено за да се харесват, се вижда, защото през годините всичко отстоява. Нали, ако сам си виждал през всички тия години как нещо се помни, нещо се забравя, Това е най-доброто нещо, нали? Най-доброто прослое. По-точно ситото е най-доброто. Да, както с тебе си говорихме, че имаш една такава ти песен, която даже реално тя е между поп, фолк и рап. Говориш ми за песента с Десислава. Да. Тя дори не е и поп, фолк и рап, тя е латино. Ние в годините, да, в които я правихме, бяхме... Тази песен всеки я знае. Няма човек на нашите години, който да не я знае. Нагласата с Десислава тогава беше да създадеме песен. Вече какво ще представлява, аз нямах представа. Интересното беше, че аз започнах да пиша текста на момента, когато тя вече ми пусна и това, което искаше, и се бяхме видяли в колата й. Първо се видяхме на едно старо заведение срещу Света Неделя, църквата. Аз не я познавах, буквално ти казвам. Бях на плитки тогава, една буйна коса. Бях тинейджърче. На колко години си бил? Сигурно 20-тина някъде. 21, може би. Бил си вече готов? Готов, да, да. За да направим песента. Направихме по някаква така готина заигравка между нас и че усетихме енергията. И аз продължавам да твърда, че аз не правя песни с хора, когато не виждам смисъл в това. Не ме интересува този човек дали е известен или не. Достатъчно ми е да усета този човек с каква нагласа и ако не ме кефи, няма да направя песен. То това е цялата работа. Да. По същия начин е и в хип-хопа. Всеки може да усети кога нещо е с готин вайб и кога не е. И кога е просто за тая година и кога до година няма да го слушаш. Има песни, които пътуват с години, които стават известни. Има много песни, както аз това ти казах, както тази, както да речем на Мишо Шамара, на Лошите и така нататък. Песни, които Остават си годините. Изпяти, да, преди 20 години и до ден днешен продължават да се слушат и всичките, които сме ги слушали тогава, ги знаеме на изус и до ден днешен. Дай Боже да са evergreen-и. Еми дано, да. А ти сега ти вече имаш много дуети и триота там и другите, не знам как се казва. 4D-та имаме. 4D ли се казва? Да, 4D имахме като идея за 4 човека, говорим. Да. Бяхме
събрани с идеята да си направим нещо готино, нещо си наше и стана още по-яко. Тогава бяхме с Деоле, Рафи и играта. Да, знам. Аз всъщност това исках да те питам, че ти с толкова много хора си партнирал реално в музиката, че е много интересно с кого още би го направил. О, не съм мислил за това. Аз съм отворен към проекти, в които може да направим нещо интересно. Не правя граници между това изпълнителя дали е нелеп към етикети. Ти си чългар, ти си металист, ти си еси, какво си? Не. Музиката няма цвят, няма религия. В общи линии трябва да й дадеш възможност да се развие по начина, по който може, когато има енергия за това нещо. Няма значение кой какво прави. Ако е готино, ще се направи, ще стане яко. Аз дай Боже да направя нещо, което продължавам да искам с някой от зад океана, който ми е примерно любим. Имам много интересни проекти. Опитвал съм се да пея на английски, не става. На мене не ми е окей. Чисто и просто произношението ми не е в редата на нещата както трябва. Въпреки, че моя песен стана официален химн на киберигрите на България, като представител беше моята песен на мъча се сета коя година беше. Тогава бях в Select Music Media при Румене Циянчев. Тази песен представляваше България в Сингапур и тя стана официален химн на игрите там. Тоест всички, които почваха да играят преди да започне дадена игра, FIFA било или CS на времето или каквото иде, в слушалките им звучеше тази песен на английски, където имаме един страхотен акцент. Типично български, разбираш ли? Български. Да, да. Но как беше думата, I can, не помня го това там. Да. Защото много хора нали, обичат да преиграят, когато се върнат. Как беше думата, забравих думата? Не, как ще забравиш просто думата? Той 15 години бил там, човек знае по-добре от английски, от някой, който една година е бил там. И вече вика, че е забравил. Не, той просто вече не е българин. Да, да. Просто вече не си спомня, не знае. Да. Тук му е гости, екскурзия. Да, да. Here is better. Yeah, yeah. I understand that. Мене кефи английския, като пише английския, където казват Can I have a glass of tea? Където го натърто тръдиш. Да. Да. Така е. Добре. Вторето мисли само да те питам, как ще преведеш на английски дупница? Хол. Не, Азвил. Азвил? Но това е другия. Не. Защо настрани се гледаш към дупето на кучето? Не, там гледам. Там гледам, виж къде гледам. Гуркото куче. Не, тоя черния канал. Я да раздрънчи го малко, тоя канал черен. Добре, на тебе ти е най-близкият човек от всички, с които си така и правил музика, и изобщо и в живота, поне доколкото знам, ти е Лео. Да, Лео ми е преди всичко приятел. Да, да, да. Годините ни събраха в една братска дружба, смея да кажа. И двамата преживяхме загуби на родители по едно тежко време. И двамата преживяваме радости. И двамата преживяваме тъги. Вече нали, той си е все пак със семейството и нямаме чак толкова активности, в които да се виждаме. Да, но сте имали много моменти заедно и много преживявания заедно. О, да. Снимали сте много клипове. И сега, това ми е много интересно да разкажеш за някоя много забавна случка така по време на снимки. Много забавна случка по време на снимки. Да, приюно или нещо, което е станало зад кадър, което, нали, защото аз, да речем, съм имал ситуация, аз съм и разказвал вече, но ще ти разкажа на тебе, за да разбереш какво те питам реално. Имал съм ситуация в София ден и нощ, отиваме в едно село да снимаме и заставаме там на центъра, екипа почва нали, да си приготвя нещата, вадат камери, звук, слагат си микрофони, нали това, нова. И по едно време един излиза с една братва, отваря си вратата от двора и вика, сега, вика, ще ви нарежа, вика тук всичките, вика на парчета, вика, какво правите тук? А ние сме на улицата, в смисъл, нито му пречим, нищо, даже сме на 200 метра от неговия двор, разбираш ли? И като ни подгони човек, с брата, търчали сме из цялото село да бягаме, да. И екипа бяга с камерите, всичко. Всички бягат, разбираш за какво става въпрос. А ние изобщо нитко знаем, нито нищо. И те дойдоха нали, някакви други съседи и викат, не се притесняйте, вика, той си е такъв. Значи ако удари някой... Да, не се притесняйте, вика, той си е такъв, викаме, добре, ама...
Да, не се притеснявай, ама за тази брадва, какво прави? Да. Няма, спокойно. И там отиде някакъв човек, каза му нещо и си влезна навътре и не ни притеснява. После не ни притесняваше, да. А, но да, но случи... му беше интересно. Да, че кажи ми къде сте ходили, в кое село да не ходя аз? Ами не си спомням как беше, ама е тук близо до София. Значи на GPS със сигурно малката брадва не трябва да е посещавате това село. Да, той беше един възрастен човек и имаше обаче силата да носи е такава брадва. Човек, не знам как. Носи си едно брадва. Ма те хората са силни на селата. Да, еми аз се сещам само за една история, не знам защо ме изникна толкова бързо, за как трябваше да отидем на участие в една дискотека и пътуваме и стигаме, става въпрос за във Варна. Отиваме към Варна, стигаме пред заведението. Заведението масивно, голямо. Лео е шофьора, спираме отпред, Лео стои така в колата. Бе, гледам аз заведението, ни свети, ни се чува музика, ни нищо. Тъмни джамове, никъде не виждам плакати. Аз винаги това правя. Като влезем в града, гледам нали, плакати или приема билборд, ако има или каквото и да е. Никъде нищо. Викам, бро, какво става? Нали, тук ли я викам Жоро? Бро, сега ще му звънна. Сега ще види дали е там. Звъни по телефона. Алло, Жоро, ние отпред пред заведение сме. Можеш ли излезнеш да ни посрещнеш? Да, Лео, сега излизам, затваря. Е, сега ще излезе, бро. И аз викам, добре. 5 минути, нема никой. След 5 минути звъни пак. Момчета, къде сте, момчета? Жоро, ние отпред пред заведение. Е, как сте, вика пред заведение? Добре, Варна, еди си, какво си? Лео, аз съм в Бургас. А вие сте отишли в някакво затворено заведение, което... Което се казва също име, но сме във Варна. Което... Чай сега, защото не мога да опишеш момента на емоция, разбираш ли? Лео, Жоро, ти каза във Варна. Не, Лео, казах в Бургас. Жоро, ние сме във Варна. Лео! Газ, как сте във Варна? Жоро! След малко ще извънни. Бро! Викам, какво ще правим сега? Не знай. Ще пътуваме до Бургас. Викам, сега не се го кажа, викам, че не сме, викам Бургас, но нима за всеки случай, викам за адреса. Не, но аз не мога да повярвам, защото ми казва, вика Варна, като сега си отвори, вика да види. Отваря се съобщението, пак си пише Бургас. Той просто си въвел Варна, човек. Той иска да си пътува във Варна. Викам, като толкова искаш във Варна, дай ще отинаме, викам на другия ден, бе. Поне дай сега да кола. Та пътувахме до там. 3.15 някъде стигнахме. 3.30. Това е добре. Хората защото Варна, Бургас пак не е толкова далече, замисли си. Иначе, ако беше го асоциирал Варна с Враца, тогава ще ще е интересно. Не, представи си да беше. Да, наистина. Ма не, случва, другото, което се е случвало с него, много често правим някакви някакви моменти имаме, с които си говори откровенно с хората. Бяхме на Недялко, имаше един в къщата на Big Brother, който да, беше. Да. Мале писе, мале Недялко. Какво пееше там? Имаше една песен. Ми аз не си спомням, писе, но си спомням. Недялко му викаха. Да, Недялко точно. Да. Отиваме на предизборна кампания на Недялко в Ямбол, той иска да става кмет. аз и Лео сме. Отиваме. Ама той ли ви е викнал? Той ни е викнал, да. Като има и много други артисти. И сега. Отиваме и присъстваме на следното нещо. Сцената, Недялко е застанал на сцената с един микрофон и седи и говори. Обаче говори много пламенно, а примерно разстоянието от него и от цялата тълпа е от около 500 метра. Те са, а тълпата те са далеч колко от се. Е? Тълпата е голяма, тълпата е много роми. Само това ще ти кажа. Адски много роми навсякъде. Те са дошли за концерта. Стоят те така отпред, безизразно. Недялко стои отпред. Аз ще направя всичко за Ямбол! Ямбол за мен е най-големия! Ямбол! Ямбол! Говори по едно време. Сега ще покана на сцената. Моя приятел, моят брат, моят гръб, Митю Пиштова! Митю Пиштова! И Митю се появява. И Митю излиза. Искам да кажа да ни гласувате за то си измамник, за то си идиот, за то стъпанар. И ние стоим отстрани с Лео. И какво става? Нали му е брат? Смятай, Недялко слиза целият червен, потен.
Развързана въртовръзка. До сега държава реч като Чърчил, сигурно около 60 часа. В следващия момент излиза Митю Пищон. Нига слойте за този тъпенар, този идиот, този глупак. Нахрани го хубаво. Слезна и ние не разбираме защо. Защото в Търново Недялко не е бил сложил плакати, че той го поддържа с неговото лице. Бил си сложил с неговото, само с Недялко, разбираш? Mm-hmm. Не е вписал никъде партията или по-точно с помощта на Митю Пищова. В следващия момент ние се качваме горе. На сцената трябва да пееме след цялото това преобразуване на енергии. И Лео, той така си говореше с Бат Сали вътре в къщата, който е също ром. Нали, Мангалчо, така му викаше. Не мога да се си. Еми, който не се сеща, да гледа. Мангалчо. Мангалчо. Да, така му викаше, но той го вика смешно. Oh. И вика отпред, Мангалчо ти е лята отпред, малко по-напред, лята отпред. И аз викам, ко бре, те, викам, ще ни счупат от бойса. Ти осъзнаваш и викам, за какво говориме. Това отпред се викам, цифра народ, брат. Обаче не. Хората тръгнаха напред, дойдеха си отпред и Лео изчезна в тълпата, защото тълпата просто стана много голяма, разбираш. Това е, те така, покриха ни всичките, радваха му се много, впрочем, много се радваха. Не ви биха? Не ни биха. Това е добре. Впрочем, искам да кажа, че тогава Недялко си плати всичко. Нищо не ни е излъгал човека. Както казваше Мичо, то си измамник, то си така. Да. Поне си направил концерт там напред. Да, но спомням си как завърши тогава Митю Пищова речта си, само това искам да ви кажа. Я ще на хляба курата и на питона главата. И аз... Аз бях леш. Така. Да. Добре. Ами... Добре, да. Да, много интересни разговори проведохме. Да, това беше интересно. Информативно, да. Наистина беше интересно. Сега идва вече време за... Финалната част. Не, финалната. Имаме още много. Добре. Да, имаме още много и сега е всъщност втората част на нашото предаване, която сме нарекли почти блиц. Почти блиц е добре. Защото просто трябва да отговаряш бързо и с кратки отговори, но пък няма да си в прозорче, като в други предавания и така нататък. В един господарски. И други има там. Какво беше другото? Имаш още там едно предаване по BTV, май беше. Да, господарски. Както и да е. Ние не сме по BTV, ние сме в YouTube. Не, аз сещам само за господарите. Каквото си искаме. Да, добре, за господарите, да. Какво? Добре, ами подготвил съм ти тук някакво въпроса и дай да видим какво ще кажеш. Защо ме гледаш така като Валери Божинов? И защо като Валери Айде. Божинов? Айде! Какво печели? Вика, нищо. Какво ще пожелаеш? Какво ще пожелаеш? Нищо. Давай, нататък сега. Добре, ами хайде тогава да ги почваме. Да. По образование си? По образование съм? По образование си? Човек. Това е ти образование. Ами нали искаш бързо да ти отговарям? Добре. А по професия? Човек. Део, Лео или Рафи? Играта. Лео или Котсто? Лео. Кое е най-силното ти качество? Да съм позитивен. Ако... Само по време на короната не беше хубаво. Да, нататък. Че глупости ще има много. Ако беше игра, каква игра щеше да си? Монополи. Какво не знаят хората за теб? Много неща. Думата, която най-точно те характеризира? Себе си. По душа си? Телец. А по характер? Рап. Човекът, на когото винаги ще си благодарен? Майка ми. Какво мислиш за принципа по-добре на хората в устата, отколкото в краката? Слушайте албума на Спеснята. Има ли нещо, което още не си опитвал, а много би ти си искал? Чакай, така на простоки. За Никола ти мислиш? Не, говориме за него. Не. Може и храна да е. Примерно... Хавайска пица с ананас. Бих искал, за да съм абсолютно сигурен, че е най-тъпото нещо, което мога да си измисля. Какво още ти се иска да постигнеш? Какво? Ами ако го кажа, няма да го постигна.
Защо? Хубаво е да се пазят някои неща в тайна. Като купуваш кола, не казвай на никой. Като купуваш кола, там старите хора, нали си спомняш, имаха не такива хора. Защото ти следиш също тези стари завети, за един часовник става въпрос. Да. Да. Браво! Имаме го. Игра. Ти си бил водещ по събития. Mm-hmm. Водещ в телевизия. Да. Изпълнител си, пял си на, на сцена. Зад сцена. Заснимал, Да. Пял си на сцена, снимал си клипове и какво ли не. И какво ли Но ми е много интересно. Някога пробвал ли си да правиш прогноза за времето? Не. Ами, аз имам тук едно предизвикателство за тебе. Давай. Да влезеш в ролята на Никола Станкулова. Ама трябва ми дадеш и токчета. Ами, токчета ще ти измислиме нещо, ще ти залепиме на краката. Ще ми залепите на краката. Е, тук на един часовник имаше един скоч. Да. Двойно залепещо. Те бяха три нива. Имаш едно малко хващащо, да, средно и най-хващ. Така че ще намерим начин как да го направим. Okay. И така една много интересна прогноза ще стане според мен. Добре. На България ли? Ще видиш. Айде. Айде. Игра. Сложиха ми тук на девойките една австрийска подра, която била някаква невероятна. Имаш и някакъв акцент. Малко говориш по-различно. Защото е австрийска подра, разбираш ли. И мисля, че сме много готови добра. Тук и с... Топ! Топ! Топ австрийска подра, топ! Контакти отдолу. Да. Подготвили сме ти картата. И някак си така... Ми се иска, понеже знаеме, че си добър имитатор на Бате Коце. Дали пък вместо Никола Станкулова да не пробваме с Бате Коце? Коцето Станкулов. Примерно, Коцето игра. Дай, бате, дай го правим. Приятно, заповядай. Добре. Здравейте, приятелчета. Добре дошли в моето заведе, в прогнозата на времето. Мерси, Гогичи, за мен беше чест. Искам тук днеска да се въобразявам днеска на синоптик. Ще го направя нещо много яко, бате. Здравейте, пичове, здравейте на компанията, на здраве на всички мои момчета. Къде ми е чашка? Няма за чие. За чаша няма време, обаче в началото на седмицата в югозападните части на България, при курорта Банско, югозападни, ако не знаете къде е, аз не знам, ще ви обясня някъде, ете те тук, в ето тази част, където имам участие с Преслава, с Пресли Добаде, ще направим един здрагоден гид, ще стане уникално, ще ги цепи на бате. Превалява сняг, но няма да се натрупа нужната, няма да натрупа нужната покривка, написите така, че елате си на участие, Добаде, ще ви затрупам с бял, страхотен сняг от уникални песни. Аз лично взел съм една машина за сняг, затова оказвам. Не си помислите нещо, бъде, защото няма да ги неща, бъде. Ако зачудите, къде може да се карат пък ски? Малко да се лъзгате нагоре-надолу. Отутре, навсякъде. Тук, навсякъде. Абсолютно навсякъде, както гледате, да знаете на картата на лифта, ще има много, много, много сняг. Но от мен да знаете по-точно, картата на лифта не важи за Хемус и за Тракия. Посоката е към Пловдив. Както разбира се, и Тракия, посоката е вече към съвсем различни части. Там ще ви трябва нищо друго, освен винетка. Така че взимайте винетка да бъде, за да ви бъде едно загодно батенце, защото иначе не мога да знае. Яре, бате, през почивните дни, моето време, бате, няма да се сипе белия стяг, а ще се сипят белите салфетки пак. Но аз имам едно друго нещо, защото в мен живеят два човека, един е играта, така че слушайте рап, спасете салфетка, моля ви се. Най-вече в дискотеките и в студентския град ще има страхотно много салфетки. Времето ще е толкова променливо, че ще ни накара да се чувстваме бъде малко като жени в менопауза. Аз не знам много добре какво е това, защото в мен не живеят толкова много хора, но ще ни обливат ту топли, ту студени вълни и не се знае бъде точно как ще държиме през деня, но това е друго нещо. На изток се очакват. Изток. Се очакват проливни дъждове и влажност на въздуха. Ще достигнат, разбира се, горе-долу около 89% всичките тези дъждове и всичко това ще ни залие и ще стане ужасно страхотно. Почти колкото процент алкохол в гръвта ми, бата. Чай, че ми за най-малко такова неопитно, банкетната клапа се отваря. До края на месеца, бате, времето ще остане хладно, като отношенията ми с Райна.
Нема да зачерпна тази тема, бате, защото една македонка дива ще ми и свършва много бързо прогнозата. Явно времето няма да е подходящо да прекопа обаче градината, затова ще звъна на най-кой на фанкарата, да дойме да се направим малко на мотики, бате, и айде весело от мене и айде, бате! Много готино, бе, ти дайш и добавяш някакви неща. Сега, че австриец идва, ма видех, че е криче това. Това от пудра. Това от пудрата. Бил топ, австриец го прави. Тогава аз на опита не съм да бъде вика. Значи, с две думи, какво, как викаш емоции, синтезирано, ще мали навсякъде. Да, но пък на нас тук си ни е топличко, защото от Добо студио са ни осигурили едно много хубаво студио, за което им благодарим, разбира се. А да. Сега много идва... неща ти осигуряват. Студио, пудра, да. Пудра, пудра. Австрийска пудра, между другото, най-добре. Да. Сега дойде ред за последната ни игра, която е... Чай, че имаше една водеща на времето, сещам се, на времето съм ми писал да престане да прави това. Винаги стоеше ей така пред картата и си дърпаше един пръст. Знам, че се познаеш, ако ме гледаш. Моля те, не го прави това нещо повече, но това го правеше винаги е така. Времето ще вали. В Западна България всичко ще е... Да. Сега ще ни трябва точно две неща. Да. Бързина и да не си Далтонис. За второто не е гарантирано. Те, ми сега ще видим тогава. Айде. Айде, бъде! Така, не стой така мирно, спокойно. Не, няма хубаво да, е, че ми каза, че е бил да Николас бие. Отдолу в предаванията. Как да не стоям мирно в момента? Айде, айде! Излизай! Ама на него му хареса, защото той по собствено желание така го правеше. Както и да е. Не знам за какво го правиш. Но... Добре, хубаво да го знаем всички. Няма сега това да го говорим. Защото дойде време за следващата ни игра, която е инспирирана от мисия в къщата на инфлуенсърите. Давай. И тя е с флашката в Копасено, само че няма да е в Копасено, а ще е в Купичка. Аха, Купичка. Разбираш ли? Добре. Флашка. И няма да е флашка. Сега ще видиш. Така, ето това е твоя комплект. Аха. Оп. Да. И това е моя. Его. Какво гледаш? Бомбонки. Няма нищо друго. Дай са шоколадови вкусни. Сега, какво трябва да направим? Стари ли може да ги ядем? Днеска съм ги купил пресни. Добре, не, защото са наръфани. Ами, защото едно кученце имаме там в другата стая. Да, не се стояли отдолу. Давай се. Така. Сега, 30 секунди имаме. Да. В които 30 секунди... Ма кой ще ги засича тия 30 секунди? Добре, ето. Едно, има кой да ги засича. Да, едно, е това момиче там. Да. Да, това момиченци. Тя е засичала и преди. Да. Така. И трябва да отделим колко се може повече червени. Добре, червени. Тук, в чашката. Ами да, за да мога после да си ги преброим. Окей. Okay. Готов ли си? Да. Ами тогава момиченцето да каже начало. Кога да почваме? Какво правиш, бе? Да пробвам дали имат вкус. Вкусни са. Вижте, аз няма да бързам, защото това е приятна задача. И се наслада. Ти няма да бързаш, ама аз бързам. Защото, както знаеш, не обичам да губя. А, трябва да свърши предаването. Нали? Тук има едно. Ами, айде добрим. Айде. Айде видим кой печели. Тук на това бюро... Айде това, те няма ги. Дай на този. Две. Четири. На това бюро изсяда Николас, искам да ти кажа. Вярвам, че е всичко чисто. Четири. Четири. Шест. Осем. Десет. И шо? Как си ги броиш? Ти как си ги броиш, бе?
Някой знае ли колко имаш или ти ще кажеш? Аз съм готов. Колко са? 25. Сигурен ли си? Да. Да, че се тупат, знаеш какво? Чакай, 12, 14, 16, 18, това е невъзможно! Ти си от това е невъзможно. Никола си излез да бори. О, чакай. Знаеш колко е труд? Е, бая съм. Чакай сам. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 14, 16. Е, как така бе ти е бърза, даже бе? Защо не направи така в къщата? Не съм пипал. А? Какво? Защо не направи така? Защото сега бях мотивиран. В къщата! Сега бях мотивиран. Не, това не трябва да се даде. О, не мога. Сега бях мотивиран. Еми, би ме. Нищо. Това е сладка игра. Времето пак излетя много бързо. Защо такива игри нямаше? Ами, защото щяхме да се наедеме, да ни е вкусно. Те искаха да ни прецакат. Ай, това е вярно. Виж сега колко бях мотивиран, бе. Да. Ма не, бях мотивиран да стане готино и изобщо не съм мислил колко ами, защото сме готини. Забавлявах се. Много ти благодаря, че... Аз благодаря. Беше мой гост. Превера бабчето. Прекарахме си страхотно. На мене ми беше приятел. И със сигурност ще се радвам да дойдеш пак. За мен ще бъде приятно да ви гостувам отново на вас и на екипа, защото е много готино. Желая ти успех на предаването. И да имаш, разбира се, нагласта за още по-големи успехи в бъдеще. И да стигнете до там, до където искате. Да няма граници. Дано, благодаря. Сега вече всички знаят, че имам проблем с аутокюта, така че ако обичаш, асистирай ми. А вие тип-токъри, не се усушвайте, извинявайте. Извинявайте. Да, да. Топ ли? Топ. Ай, да. Да, извинявам се, това е. Кажи виж, го, знаеш, една дума, моле, кажи ти. А вие? А вие? Не, а вие, кажи сега топ. А вие? А вие, топ! Токъри, не забравяйте да дрънкате към банката, да удряте по един палец и да, разбира се, цъкате сабскрайбчето, защото това е много важно нещо. Ще се видим в понеделник, точно в 8 часа. Което ми напомня, че на гости тогава ще бъде май един много сериозен бей, дружбенски... Кумбата! До скоро, поне без мен.